години живеехме извън България, повече от 15, и решихме да се върнем и да сменим начина си на живот. Да, рая не може. И решихме да направим нещо такова в планината, къща за гости, където да посрещаме гости и да сме по-близко до природата, до този прекрасен планински край, където да не е непрекъснато да срещаш хора, които са изнервени. Е, това тук го имаме. Спокойни хора, хората, които дават най-доброто от себе си, същите тези хора, които в София са на нокти и са готови да се скарат за най-малкото нещо, идвайки тук в тази, как да кажа, в тази тишина, в това спокойствие, в тази природа, която те успокоява по всякакъв начин, тези хора са просто най-добрите хора на света, най-усмихнатите, най-доброжелателните, най-любознателните.